И така, хора, продължаваме и така. Разбрах какво трябва да се прави тук. Трябвало да се оставя всичките неща, ама всичките. Което не е добре, ама ще го направим. Така, това го оставя. Това го оставя. Така. Така, че ето само да правим пак. That shit you're carrying? Get rid of it! Уа, ти са го извисли много добре, бе. Мислех, че ако читна, няма да стане така. Здрасти, здрасти. Къде отиваш, бе? Добре, хора, нищо към доста е тъмничко. Което е нищо. Alright, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the table. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Somewhere, I think. I'm not sure anymore. А, хора, аз съм прецаках яко, какво ще пре? Така, добре, сам да видя нещо друго, дали има тук. Добре, няма. Така, отваряме тук. Тук е балон, намерихме балон.
Трябва да фишим тук, е, хора. Така, хора. Добре, хора, не знам. Не са тук какво ще... Вау. Добре, добре, добре. Хора, сорти съм бат толкова с време.
тук нещо в гърлото ми. Добре, бе, хора. Ако да направя тук? Нещо гърлото ме... Нещо ми дразни гърлото ми, защо? Уоу! Нещо направихме. Сега трябва да разберем какво трябва да правим той. Добре, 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 добре.
Escape the part room, credits room, funds. Така, хора. Как трябва? И така, хора. Това ще бъде клипа. Ако се харесва клипа, може да се скъпи, да, чао!